Понякога драматизмът на войната ражда забележителна литература, но чуйте сега историята на един герой, който не е търсил по бойните полета екзотика за литературните си творби, а е отишъл смело в защита на родината. На фронта е създал книги, станал е истински писател и е дал живота си дори преди произведенията му да бъдат публикувани. Владимир Мусаков е не само голям интелектуалец, но и един от българските герои, оставили костите си по бойните полета на Първата световна война. Роден е на 25 октомври 1887 година в София и е най-голямото от общо 7 деца. През 1906 година записва право в Софийския университет, но след като студентите скандално освиркват княз Фердинанд при откриването на Народния театър и затова университетът е закрит, бъдещият юрист продължава образованието си в Русия. Владимир започва да пише, но първите му успехи идват в България, където се връща след дипломирането си през 1912. В София започва своя адвокатска практика. Той е един от основателите на адвокатското дружество. Продължава да пише и е сътрудник на списанията Листопад, Светлина, Факел и Родно изкуство. Публикуват се негови разкази, стихове в проза, приказки, импресии. Мусаков се записва да учи и в школата за запасни офицери, която завършва през 1915 година. След започването на Първата световна война е произведен в чин подпоручик и е мобилизиран. Първоначално е изпратен на Южния фронт, след това и на Добруджанския фронт. Там на 19 септември 1916 година при село Кокарджа е ранен тежко с два куршума в левия крак и с едно попадение в лявата ръка. 10 дни по-късно, на 28 септември, издъхва. Именно на фронта, в окопите, Мусаков създава книгата, с която ще бъде запомнен в българската литература – Кървави петна. Тя е определена като най-значителното, реалистично, антивоенно произведение на автора. Някои дори определят Мусаков като баща на пацифистичната литература у нас. Пак на фронта той започва и роман под заглавие Яна. Други негови произведения, писани преди това, са драмата Далила, драматическата поема в 4 картини Сатанаил, която останала недовършена, както и приказките, напомнящи с нещо духа на Оскар Уайлд, а също стихове в проза, импресии и статии. Приживе Мусаков не успява да види издадена своя книга или поставено на сцена свое произведение. Това се случва едва 5 години след смъртта му, когато през 21-ва година е публикувана книгата «Кървави петна», а Народният театър за първи път представя пред публика драмата «Далила» с Адриана Бодевска в главната роля. След смъртта на Владимир Мусаков, лично Иван Вазов пише съболезнователно писмо до семейството му. Това паметно послание, както и всички ръкописи, намерени в раницата на писателя, са дарени на Народната библиотека. Спомнихме си за Владимир Мусаков, един от забравените герои на Първата световна война.